Прошката. Днес ще си говорим за прошката. И защо? Това е една от любимите ми теми. Щекотливи теми. Не само за мен, но за много от нас. Прошката е една от основните колонии на програмата, която направих как да обичам себе си и защо да обичам себе си. Една от основните колонии, върху която да градим нашия здравословен начин на живот, да имаме щастлив живот. Основна. Защо да простим? Който чете Библията, който е запознат в Библията, когато Петър пита Исус: Господи, колко пъти да простим? 7 пъти достатъчни ли са? А той му казва и се обръща към всички свои последователи, ученици и казва 70 пъти по 7. Който колко прави? Не е важно числото, важно е, че това е процес, през който трябва да преминем и ще си говорим защо. Правя това видео. Здравейте, Галя Якимова се казвам, аз съм вашия Wellbeing Concierge. Човек, който се занимава с личностно развитие, с личностно изграждане, израстване и оздравяване. Емоционално, в емоционален, духовен и физически план. И как прошката е свързана с нашето здраве и с нашия начин на живот. Здравословен начин на живот. Да. 70 пъти по 7 да простим на един човек за едно сторено нещо. Много често, какво ме накара да направя това видео? Напоследък се срещам с такива хора, на които им е много трудно да простят. Казват, защо няма да простят, което егото играе тук много важна роля, да не простиш, защото някой нещо на теб ти е направил. Или другия вариант, аз вече съм простил, отново егото, вече съм простил, няма нужда да прощавам. Нека да ти кажа, че той и тя ми направи еди какво си, което означава, че не си простил. Да простиш, значи да освободиш този човек и да го освободиш с благословия, с благодарност, с любов. Да освободиш тази ситуация, да я благословиш, затваряш страницата и продължаваш напред. Това означава да сме простили. Спомням си нашия пастор в английската църква, която посещавах, когато го питахме какво значи да си простил. Как разбираш, че си простил? И той казва: ами тогава, когато си простил на един човек, да му купиш сладолед, да го почерпиш и да изядете заедно този сладолед. Не, аз простих, затворих страницата и вече този човек не съществува, изключила съм го от живота. Да, има такива моменти, в които трябва да се дистанцираме. И е желателно да се дистанцираме. Защо? Защото ситуацията е такава. Човек още не е озрял. Ние не прощаваме заради другия човек, ние прощаваме заради себе си. И какво казват в Ефесяни 6? Между другото, аз тук искам да ви прочета точно. Значи, Мачо 18:22. Това е в английската версия, Библията на английски. Не знам, в българската може би е друг абзац или точните числа да не са същите, но Матео 18:22, където Исус казва на Петър и на своите последователи кога да се прости и колко пъти. И Ефесияни 4:31-32. Какво казва Бог? Ако ти простиш на човека и за ситуацията, и на теб ще ти бъде простено. Така работи за всички, които не вярват в Бог, не вярват в Исус. Така работи Вселената. Всичко това, което правим, ние си го трупаме. Трупаме си го. Това е като все едно си пишем нашето духовно CV. Да, така е. Повярвайте, че е така. Не ви го казвам само аз има толкова много видеа. Вие следвате прекалено много учители в Фейсбук и в това пространство интернетно. Прочетете и слушайте и си уверете, че е така. Както другите казват, нали, това е кармата. И скоро имаше една такава публикация във Фейсбук, в която момичето беше написало:
Кармата знае всеки един адрес. Знае и твой адрес. Да, защото ние си го правим на себе си, за себе си. Аз съм минала през това, знам за какво става въпрос. Когато започнах да прощавам, отнеме на един човек, и това е човек, с който аз делях живота си 10 години, ми отне 3 години. 3 години. Събуждала съм се през нощта и се сещам за определена ситуация, защото ние прощаваме генерално, но се налага да прощаваме и детайлно, за всеки детайл, защото това е влязло в нашето подсъзнание. И какво трябва да пуснем и да изпуснем е това чувство, което дълбоко сме съхранили в сърцето си, емоция, която развива чувството на каквото и да е. Най-често е на ревенж, на да си отмъстим. И това е силно застъпено на Балканите. Или не да благословим, да прокълнем. Голям грях, голяма грешка. Кълнем ли? Кълнеме себе си и си кълнем децата и си кълнем поколения напред. Запомнете го, българи. Много е важно. И тук искам да прочета какво Луис Хей, една много уважавана от мен жена, която остави невероятно наследство за всички нас. Какво тя е преживяла и благодарение на това написва толкова много книги и развива цяло учение. Благодарение на прошката. На 6 години е била изнасилена. Историята е дълга, който се интересува да прочете. Тази книга е "Излекувай живота си". И какво пише за непростимостта? Болестите, които развиваме и не само, много проблеми и болести се развиват благодарение на емоциите и чувствата, които развиваме. Не ги пускаме и да си ходят и си ги задържаме и се самонавиваме и си правим ини филми, в които сме главни участници, но и в повечето случаи сме жертвата, но включваме и други герои, които въобще не се интересуват какво се случва, или те дори много често, може би, не знаят, че са ни накърнили, защото тяхното поведение е такова. Но защо ние сме накърнени? Първо, защото имаме неизлекувани емоционални и духовни рани от миналото, от нашето детство или периода на растеж. И второ, за това, защото егото не е толкова голямо, ама толкова е надутия балон, който в един момент някой с думичка, с поведение, с действие спуква този балон и болката е огромна. Гърмим! Как гърмим? Започваме да викаме, да се оплакваме, да обиждаме, да искаме да се върнем, а не да погледнем навътре. Затова защото как Бог ни е създал като физика, учи да виждаме навън около нас, да отразяваме всичко това, което виждаме, да регистрираме, да получим тази визуална информация, след това да я обработи нашия мозък, уши, които да чуват. Но много важно е какво виждаме, какво допускаме да влезе през нашите уши, какво чуваме, какво разбираме, как интерпретираме нещата, пак какво обработваме и какво влиза в нашето подсъзнание. И това е целият процес. И след това си развиваме и си пишем едни книги и си правим едни филми. Не искам да съм там. Но някои хора искат целия си живот да живеят да играят тази роля, да играят в този филм и, както казах, да дърпат и други герои и да им приписват, да им слагат какво ли не. Казвам, не съдим. Аз не съдя. Обаче той това направи на мен. Той е такъв, тя е такава. Аз обаче не съдя. Да, това е съдене. Правим неща от неразбиране и много често не искаме да чуваме и да разбираме, защото не ни изнася отново кой ни спира. Страха е да изпуснем всичко това, което сме насъбрали, нагнетили, и егото, което как аз пък, нека той да прости. Ами как той да прости, ако не знае, че е сгрешил? Прошката е за нас, защото ако не простим, ето какво развиваме. Много и различни болести, много и различни. Депресия, много често срещано, но тези, които са terminal illness, като рака, например, е благодарение на непростимостта. И ще прочета точно какво е написала Луис Хей. Дълбока обида. Дълготрайно негодование. Дълбоко скрита тайна или скръб, която разяжда отвътре. Като корозия е непростимостта. Съхраняване на омраза има ли смисъл?
Наскоро водих този разговор с един човек близко до мен и той каза: никога няма да й простя на нея, защото тя ме предаде. Значи може да се минали там 10-20 години. Окей, живей с това. Ти ще привличаш същото over and over, отново и отново. Again, отново. Така, какво казва нов мисловен модел да изградим? Казва Луис Хей. Прощавам с любов и освобождавам от всичко минало. Освобождавам място, освобождавам този човек, това събитие, тази случка, тази емоция. И запълвам с нещо ценно, пълноценно, което на мен ще ми служи, ще ми помогне да се излекувам. Избирам да извървя, да изпълня своя път с радост. Първо да изпълня своето сърце, съзнание, подсъзнание с радост и след това пътя на живота си. Обичам и одобрявам себе си. Така, както споменах в началото, аз се занимавам с всичко това. Бих могла да ви помогна. Ако разбирате, че имате нужда от прошка, ако страдате от определени заболявания, което не е необходимо, не е задължително, но най-често се среща, обърнете се към мен. Публикувам това видео във Facebook, в Instagram, в YouTube. Обърнете се, нека да поговорим. 30-минутна е и безплатна е първата ни среща. Нека да видим къде сте и какво можем заедно да направим за твоя по-добър начин на живот, за твоето физическо, емоционално и духовно здраве. За да може да живеете щастлив живот, нали всички това искаме? Щастието, още веднъж, не се измерва с пари и с материални блага. Щастието на душата. Много често душата е толкова извита и страдаща заради криворазбрани неща, истории, заради преследване на богатство, на пари. Криворазбрана история. Парите са чудесни приятели, ако ги направим приятели, енергия, от която всички имаме нужда, защото живеем в този материален свят, но те не бива да бъдат определящи и не са фундамента. Фундамента, с който се раждаме, ние се раждаме в материално тяло, но не с материалните неща. Ние ги придобиваме в последствие, живеейки в този материален свят. Хора, време е да се събудим, време е да направим нещо за себе си, за душата. Преди тази душа да си отиде, нека да я накараме, да й помогнем, не да я накараме, да й помогнем да живее един по-добър живот. Защото когато душата лети, ние също летим. Когато тя, което е летлива, няма физика в нея, а енергия, когато сменим енергията, тогава, повярвайте ми, аз съм го изпитала, и ние започваме да летим. Тогава ни поникват крилата. Тогава създаваме една атмосфера, моментум, на английски се нарича, тогава и го използваме. Всичко се променя. Всичко вече придобива различен смисъл. И има смисъл в нашия живот. Има смисъл да живеем. И искаме да живеем. Да си изпълним нашата мисия в този живот. Галя Якимова, ще сложа линк с уебсайта, както и с имейл адреса ми. Пишете, харесвайте, споделяйте. Много е важно и ще направя специално един вебинар, който ще е безплатен за прошката и ще го публикувам. Запишете се. Имайте прекрасен ден! Благодаря ви, че гледате това видео, благодаря, че ме следвате и благодаря, че вземате най-доброто решение за себе си, за своя живот, за да живеете щастливо, пълноценно, здравословно и щастливо.